Не бе, викам някой сега да ни снима на клип, после да се гледаме какви сме скрита камера да ни направи. Баща е разсъдна въпроса, играят посрата, те кръста и снагата. Бъде циганка роднина, да си правите кефа двамата в комбина. Записваш ли ме? Тази сграда, я че одим до там да видим. Записват ни тук да се чебатим. Играта, този гюбек. Айде циганино, честе мой човек. И циганино изпълни душата ми. Айде циганино, машала бе братчето ми. Айде да си играят асталгията с гюбек. На вместо да си купим баничка, я сутринта ги даду за билет. Я дай да се пофалиме. Да. Един от СДВР, други от И аз синдикато. съм председател на СЛПБ-то. А, и аз съм от СДВР да го пазим. Да не го утепат стачниците. Сатъро. Сатъро, те го сатъро, чекай. Сега не се фукай тук пред хората. Ако то тръгнат да го колят, аз ще му помогнем на то, дето го коля. И тук усещам... Си дръпна го цигарата. Чекай, излезнам извън кадър. Усещам как ще напече на обед и ще ударем, си направим чадър от тебе. Добре. Абе, тази кружка, дали няма да си я взем за дома? Да, изгорела. Тук